Ще си почина, когато свърша всичко. Ще се зарадвам, когато отслабна. Ще се обичам, когато постигна повече. Проявленията на условната любов се разгръщат в различни области на живота. В отношенията с родителите човек усеща, че е приет само когато има добри оценки или огромни, масово признати успехи. Ако се държи така, както се очаква от него, той е обичано дете. Ако не, усеща самия себе си като проблем. В връзките си с партньори отеква същия модел. Ако отслабна, ще ме обича повече. Ако не съм в настроение, той се отдръпва. А когато съм тиха и удобна, съм приемана. Разбира се, тези мисли се следват от съответното поведение, както и от неудържимото привличане към всякакъв вид психопати с изисквания, с които се опитваме да пресъздадем, да изиграем отново, но с друг финал, родителско-детските си отношения. Но това е обширна тема, в която не ми се иска да влизам сега.